това поведение. Феновете на ЦСКА са на стадиона. Уважаеми зрители. Влезнаха да се саморазправят червените фенове. Побегнаха, побегнаха. Сплашени футболиста на Ашдод. Мисля, че драма се случва тук на стадион на Българска армия. Вижте къде отидоха част от футболиста на Ашдод. Това е край на тази среща. Няма да се играе. Сестерът.